Глобализацията наложи все повече деца да имат необходимост от индивидуален подход, от приобщаващо образование, от разбиране, уважение, от повече компетентности у възрастните и учители, които да подпомогнат процеса на взаимодействие с подрастващите. Именно това е и причината да проявя интерес, желание, да покрия собствените си потребности от повече знания за хиперактивното поведение и спецификите при децата с дефицит на внимание, умения за взаимодействие с тях и конкретни компетентности за прилагане и развиване на методи, подходи, похвати, създаване на игрови средства и материали в полза на тяхното качествено развитие, което да върви успоредно с развитието на всички останали деца в група. Работата на учителя е изключително отговорна дейност. В моя 30 годишен опит като учител мислех, че вече мога почти всичко и нямам нужда от някакво обучение. Но това, разбира се, оказа, че не е така. Все по-често се срещаме в нашата работа с деца, които сякаш не са като другите, които сме свикнали да наричаме нормални. Това са деца, които трудно задържат вниманието си в работата или деца, които са хиперактивни. В моя клас аз имам не едно и две такива деца и срещнах голяма трудност как да подходя към тях и как да бъда полезна както за тях самите, така и за всички останали деца в класа. Конкретните акценти за мен бяха насочени първо към теоретичните постановки, свързани с появата и развитието на това психическо състояние. От изключителна важност бяха за мен и споделените стратегии за подкрепяне на тяхното познавателно развитие. Идеите, опита за включване на всички деца и техните родители в този процес на взаимодействие. Самото обучение беше организирано много добре. Лекторите представиха информацията по интересен и атрактивен начин. Срещата ми с колеги на различни позиции, психолози, логопеди, които работят в детски градини, в прогимназиален етап, беше изключително полезно, защото споделиха добри практики в своята работа. Още първият ден след обучението вече имах идея как, когато се върна септември отново в клас, мога да направя организация в своята работа, така че обучението за тези деца да бъде приятно, лесно и моята работа да носи по-голямо удовлетворение. Разбрах как мислят подрастващите с хиперактивно поведение и дефицит на внимание. Разбрах какво виждат, какво чуват, какво забелязват. Погледнах през техните очи, чух света през техните уши и наистина на тях им е изключително трудно да се справят със света, в който растат, и то самостоятелно. Те имат огромна нужда от подкрепа и разбиране. Това обучение беше изключително полезно за мен. Работата по различни казуси в екип и след това разискването, обсъждането на всеки един казус беше определено много ценно за мен. Това ми даде една увереност, че мога да се справя с поредното предизвикателство, когато имам в класа си такива ученици с дефицит на внимание и с хиперактивност, и те ще могат да се чувстват по-добре, по-комфортно в училище, ще мога да им дам увереност, че могат да се справят в трудни ситуации. Препоръчвам го, защото пътят към вечното усъвършенстване на учителите
придобиването на новото знание. За да можем ние, учителите, да бъдем максимално полезни за децата, трябва да учим. Трябва да учим всеки ден, заедно с тях, придържайки се към световната образователна посока за учене през целия живот. Препоръчвам на всички колеги да преминат обучение за работа с деца с хиперактивност и дефицит на внимание, защото ще получат нови компетентности, ще имат възможност да споделят и да чуят добри практики, което за тях ще бъде изключително ценно. Ще получат добри съвети как да организират своята работа, когато имат класа с такива деца, така че да бъде приятно за всички в училище.